Когато по време на богослужението дяконът или свещеникът извършва прекадяване на храма, те прекадяват всички хора, сякаш напомняйки ни, че всеки човек е образ Божий и че ние трябва да помним това. Ако във всеки човек виждаме самия Христос, той и в този, който кой знае защо не ни харесва, който може би ни е обидил с нещо, или в злия, комуто не достига доброта, ние ще успеем да видим Божият образ, наистина помрачен от греха. Нали Христос е пострадал на кръста и за този, който не ни е по душа? Господ обича всички, затова и ние трябва да постъпваме по същия начин. И все пак, как да направим това, да обикнем всички? Ето тук ни е необходима благодата на Светия Дух. Подобно на апостол Павел, ние можем да кажем, че всичко добро, което вършим, извършва сам Христос. Любовта към враговете, между впрочем, е най-трудната от всички заповеди. Но за Христос няма нищо невъзможно. Трудейки се да обикнете ближния, молете се, призовавайте Бог на помощ. Всичко се извършва от Светия Дух. Затова с Божията помощ всичко ни е по силите, дори светостта.